Започват минутите на Подлупа. Днес ще ви срещнем с един Нобелов лауреат за мир. Вижте кой е госта ми. Музикантът, филантроп и продуцент Янг Бари с рождено име Джералд Бари Фалович е роден на 29 януари 1948 година в град Монреал, Канада. През 2012 година е номиниран с Нобеловата награда за мир. Янг Бари прекарва 27 години от професионалния си живот като певец, композитор и продуцент в музикалния бранш. През 1990 създава компания за хранителни продукти, която бързо се превръща в световен лидер в областта си. По време на своите бизнес пътувания, свързани с компанията, Янг Бари се сблъсква с много региони, засегнати от бедност и глад, и започва своята филантропска дейност. Янг Бари е основател на международната благотворителна организация Global Village Champions Foundation. Янг Бари работи с имена като Бил Клинтън, Селин Дион, Майкъл Джордан, Ивендър Холифилд, Джордж Клуни и много други. От 2012 година до сега той е похарчил над $1 милион в помощ на сирийците в България. Казвам здравейте и добре дошли на господин Янг Бари. Благодаря ви, че отново сте гост в нашото студио. Винаги ни е много приятно. За кой път сте в нашата страна? 19-ти, може би? Правилно ли съм преброила? 19, точно така. За какво сте този път у нас? Дойдох да видя вас. Много ви благодаря. Знаех си, че това е повода да сте в България. Както знаете, ние работим с бежанците. And it's been very, very hard. И беше трудно, усилено време. We've had tremendous help from Имаше голяма помощ, която ни оказа правителството за бежанците, агенцията. The president and vice president of the agency. И президента и вице-президента на тази агенция ни помогнаха много. But it's become very hard. Но става трудно. I'm very sad to say that Тъжно ми it's е, the first time, че трябва да го кажа, но за първи път in 19 years, от 19 години насам, and in working in 51 countries, и като работя в 51 страни, that we're receiving thousands of pieces of hate mail получаваме много почта с омразни писма. from Bulgaria. Противници в България срещу това, което правим. Кое ви кара да продължавате да правите това, което правите? Сега, доколкото имам информация, аз търсите обезлюдени села, в които да настаните бежанците. We were in Verchet today. Да, бяхме днеска във Вършец. We met with one of the mayors. Срещнахме с един от кметовете и с местният управител. And we looked at some houses. И разгледахме някои от къщите. The area that we were shown, и тази област, която ни показаха, аз реших, че няма да е подходяща и безопасна за бежанците. Имаше основно цигани. Казаха ми, че много често стават обири на това място. И затова търсим други населени места. Но тази сутрин се срещнахме с една чудесна дама, която се грижи за едно сиропиталище вече от 15 години и са им свършили парите. Така че ние правим една сделка с тях. Ние ще обновим тяхното сграда, а тя ще доведе 20 български сирачета, а ние ще донесем 50, ще доведем 50 бежанци, сирачета също, не задължително сирийчета, но бежанци. Струва ми с това, което говорите, че живота ви се дели на два етапа. Преди Global Village, преди филантропската ви дейност и след това. Права ли съм? Before and after what? Your philanthropic activity and Global Village. Well, I started my philanthropic before Global Village. Ами аз започнах всъщност своята филантропска дейност преди Global Village. In drug prevention. Когато започнах да се занимавам с предпазване от наркотици. I created a campaign called Cocaine the Big Lie. Имах една кампания, която се казваше Кокаинът, голямата лъжа. And I got all my rock and roll friends to do a public service. И накарах всичките мои приятели в рок н рол да направим една
обществено мероприятие, to tell teenagers that cocaine was not cool. За да кажем на тинейджерите, че кокаинът не е готин. Вие изживели ли сте го? Have you lived through cocaine? Oh yeah. Да. Все пак в тези среди, в които сте били. Because in your field, in this area of work, there are many people. Oh, I have recordings I've done that I don't even remember doing. Аз имам записи, които съм правил, нямам спомен, че съм ги правил. And I'm not ashamed to speak about it. И не се срамувам да го разкажа. It's important for people to understand that it's not cool. Защото е важно хората да разберат, че това не е готино. All of my friends that thought it was cool. Всичките ми приятели, които мислеха, че е готино, are dead. Са мъртви. Jimi Hendrix. Джими Хендрикс. John Belushi. Джон Белучи. Richard Pryor. Ричард Прайер. John Phillips, the Mamas and the Papas. Джон Филипс от Майки и бащи, Mamas and Papas. They're not so cool. Те вече не са готини. Вие как се отървахте от този пич? Кое ви отвори очите? Това е много сериозно, което говорите и е хубаво да го кажем на нашите зрители. One day I was just tired of going to funerals. Един ден се уморих просто да ходя на погребения. And I figured that I was lucky enough that I was still